Продължаваме напред, уважаеми зрители, с поглед към политическия терен, заедно с моите гости Нидал Алгафари и доцент Георги Лозанов. Здравейте и добре дошли, радвам се да ви видя. Добре, заварили. Преди да ви дам думата, предлагам да чуем какво се случи в пленарната зала до момента. Най-интересното е новата сюжетна линия, която може да наречем стара, тъй като слухове, информации, че се приказва по кулоарите и някъде там някой обсъжда евентуалната смяна на шефа на парламента, доцент Наталия Киселова. Днес подобни заявки са артикулирани от парламентарната трибуна вътре в пленарната зала. Нека да чуем и влизаме в разговор тук. Всяка сряда от 9 до 10 това време се превърна в ярка демонстрация на вашата некомпетентност. Всяка сряда. Дневният ред, процедурите и всичко, което се случва, меко казано, е един хаос в пленарна зала. И господин Стойнев, като казвате и всеки път браните, аз искам да ви запитам, все пак вие имате някакъв немалък опит в Народното събрание. Така ли е било досега? Изобщо, защо ни принуждавате да тръгнем тук Народното събрание по никое време? Толкова по-важни неща имаме да вършим, да искаме оставки на председателя, да сменяме председателя на Народното събрание. Вземете да влезете някакси в час, защото тук въпросът не е личен. Това е въпрос на авторитета и възможността за правилно процедира, правилна работа на Народното събрание. Едва ли има колега в тази зала, който няма да се съгласи с това, което казвам, защото ние си го говорим и се смеем, докато това се случва, то не е много за смях. Така че много ви моля поне мъничко да спазвате правилника. Госпожо председател, начина, по който водите след 3 март нещо не е адекватен на тази зала. Първо, пропускате да дадете процедури. Второ, смотолевихте имунитетите пак под масата, но очевидно нямате никакъв проблем тук в тази зала да се лее антиевропейска реч, да се говори против България, да се говори против европейска България и да се сипят всякакви видове отчаяни аргументи на едни несъстоятелни хора. Аз ви предлагам, госпожо председател, вие да станете от това място, да отидете, да си починете малко, очевидно имате нужда, може и по-дълго, и да оставите на който и да от заместниците ви да води. Дори този, който стои до вас, ще се справи по-добре от вас. Но това, което правите като сигнал за европейска България, защитавате корупцията и прикривате корупцията по високите етажи на властта. Директно вкарвате вие България в нарушение на механизма по върховенство на правото и правосъдие. И позволявате тук в тази зала всеки да ръси каквито си иска глупости по адрес на Европейския съюз, на НАТО, на съюзите, на които ние сме членове. Съжалявам, госпожо председател, но вие не сте за това място там. Така че ви моля по най-бързия начин да възстановите облика на България, напускайки това място. Още сега. Госпожо председател, моля да вземете почивка и да си починете 5 минути, защото видимо в момента става нещо, което според мен не се е случвало. 2 пъти ви попитах на председателски съвет относно точката за временната комисия. 2 пъти потвърдихте, което е установено в протокола, в стенограмата на председателския съвет, че точката ще бъде подложена за гласуване в зала. И сега вие ми говорите някакви глупости. Ако искате, направете си справка с Драгомир Стойнев, с Рая Назарян, те ще ви разкажат, сега говорих с тях, какво беше преди 1 час на председателски съвет. Няма и 1 час, вие сте забравили какво сме говорили. Наложи се на председателски съвет да ви обясняваме кой кого обиждал плазмоди, защото вие и това бяхте забравили. Опитахте се да накажете Петър Петров за това нещо. Много ви моля, вземете от ваше име почивка, защото наистина старая се по всякакъв начин от парламентарната група на МЕЧ да не ви нарушавам честта и достоинството, но вие наистина сте за посмешище в вече 3-ти месец. Ще се въздържа от коментар по отношение на начина, по който се провежда тази политическа офанзива срещу председателя на парламента. Добавям тук, че тя е и жена. И ще се опитам вас, уважаеми гости, да ви попитам в чистата картина. Има ли основания за дискусия за смяна на председателя на парламента?
Разбира се, както уточних, малко не приете този език от парламентарната трибуна. Като слагам малко, мога да кажа и много. Какво мислите вие? Като тук можем да открием в офанзивата пък на ДПС ново начало, може би и сюжетната линия около имунитетите, които доцент Киселова не желае да придвижи към прокуратурата. Аз първо смятам, че не е госпожа Киселова, която не иска да ги придвижи, а за мнозинството, което е в Народното събрание, което трябва да пазят по един друг начин. Уместна забележка, да. Да пазят правителството в момента, поне за да могат да избутат тази еврозона, която трябва да стигнем до нея. Дали тя си върши работа или добре или зле, много често ми се случва да се задавам въпроса какво би трябвало да направи един председател на събрание при едни кръгли простаци, които от трибуната на събрание обиждат, търсят грозни обиди. И какво да направи тази жена? Квесторите не могат да хванат да ги набият вътре. Тя самата не може да ги набие и трябва да чисто по-женски, чисто по така, с онзи такъв мил тон, да се опита някак си да направи нещата малко по-красиви. Защото аз не виждам кой би могъл да се справи с тях. Който ще да е. Ако ще да сложат който да е от Народното събрание за председател, не би могъл да се справи с простащината на някой човека вътре. Доцент Лозанов. Това е от поредните сюжети днимки. Ясно е, че тук върви едно многостранно процес, така че България е все по-трудно да има някакво ясно в момента политическо лице. Ясно е, че оста, по която в момента трябва да се вземе позиция и за което е много важно за бъдещето на България, дали България ще отстои своята европейска интеграция и ще застане в подкрепа на Украйна, заедно с онази част от демократична Европа, която продължава да пази своите демократични принципи и солидарност. Или ще тръгнем към една путиново-трампистка форма на силово налагане на властта, каквото в България винаги имало потенциал и сега в момента има много голяма офанзива това да се случи. При това там политическите знаци на тази офанзива са много неясни. От една страна БСП, която е вътре в управлението и която винаги има своите тежнения към Путин. От друга страна в опозицията, където са Пеевски и Костадинов, които изведнъж се оказаха на един акъл в защита на тази путиново-трампистка позиция по отношение на Украйна. Да, между другото, Пеевски преди малко в кулоарите е казал как пари не трябва и помощ да се праща към Украйна и това били пари на българските граждани. Да. Тоест, вижда се промяната в позицията му. Тоест, всичко това е един в момента подготвящ се ново мнозинство, да го накажем, или нова подкрепа за една друга линия на България, която да извади и от нейния ангажимент към Европейския съюз и към европейските държави, които в момента фактически са единствената територия, където демокрацията, такава каквато я познавам и такава каквато тя може да бъде, с нейните принципи, с нейните човешки права и така нататък, има опит да бъде съхранена. Защото е видно в момента, че в това, което се случи в Белия дом и това, което въобще става последните дни, е, че срещу Украйна има втори фронт, който отвориха американците с Тръмп. И на този втори фронт Украйна се задължена, принудена веднага да капитулира. Защото тя няма как да води битка с двата фронта. Особено пък ако освен помощта спре и разузнавателната логистика. Този втори фронт международен, който се заформя, казвате, прави ли една нова опозиция на национално ниво тук у нас, визирайки това, което казахте по-рано за Възраждане и ДПС ново начало? Прави. Тук сега много от политиците ще се опитат да се качат на тази лодка. Някои от тях са отдавна там, в частта на мир според условията на Путин.
Всъщност този втори фронт е във взаимоотношение с първия. Защото е хубаво да се говори за мир и за примирие, само че примирието винаги е в полза на една от двете страни. Господин Агафари. Аз не смятам, че ще има някаква нова позиция. Пределно ясно на всички, че мнозинството, което го има, то ще продължи да подкрепя Украйна с каквото може. Действията на някои политици са такива, че искат да се харесат на новата администрация на Съединените американски щати във връзка с най-различни неща, които биха могли да им помогнат в една такава връзка. И затова мъдрото решение, което трябва да се вземе, е към този момент да се снишиме малко, да изчакаме да видим на къде ще завеят ветровете. Не смятам, че най-добрият вариант е да застанем на позицията на американския президент, нито пък е вариант да останем на позиция на Путин. И затова ще чакаме, като че ли европейците какво ще преценят и как ще решат. И тогава ще се подредат отново. В момента европейците им трябва време, за да си вземат тези важни решения, които им ги наложи реалността. А именно, че не могат да се осланят само на Съединените американски щати и че Съединените американски щати според мен направиха много големи гафове в желанието си господин Тръмп във втория си мандат да се направи на по-велик, отколкото би могъл да бъде. Едно от нещата, например, че по начина, който действа, той ще загуби най-богатия си пазар, т.е. Европа, и най-големия си пазар Китай. Аз си представям, ако се съберат най-богатия пазар с най-големия пазар, какво би било отношението на Съединените американски щати. И след като и Канада застанаха на едни позиции, които са страни, се опасявам, че от световна сила САЩ могат да отидат на една регионална сила, която се занимава в тяхното полукълбо. Образно казано, Тръмп да изгуби повече, отколкото да спечели от тези нови мерки и политики, които в момента Но в България да не се притесняваме. Повечето хора говорят, защото имат интерес от това да са близки до администрацията в съвсем личен план, някои други Визирате в малко по-различен. В случая Делян Пеевски? Не искам да визирам никой, просто казвам, че ние сме свикнали да бягаме винаги към посолството и каквото то ни каже. Едно време бягахме до съветското посолство, сега бягаме до американското посолство и зависимо от там как да се завее вятъра и ние се така тръгваме в този полах. От вчера, между другото, очертахме една много любопитна хипотеза с други политически наблюдатели и тя тръгна от това какво ни каза един политик, който не е част от българския парламент, за някакво съглашателство вече и договорка за ново правителство между ГЕРБ, СДС, Продължаваме промяната, Демократична България, със сигурност и още някой друг политически субект, присъстващ, може би, в тази коалиция. След като се разпадне това правителство. Доцент Лозанов, сега умишлено не споменавам името на политика, защото не съм убедена изобщо дали трябва да даваме ход точно на неговите думи и изявления, от гледна точка на източника на информацията, която пуска в медийното пространство, информационното да го кажа. Но допускате ли, че така както старта на войната на Русия в Украйна беше спойката за сглобката между ГЕРБ и ППДБ, сега това международно положение ще се яви като втора възможна спойка и център на такава сглобка? Възможно е. Във всички случаи този конфликт, а в момента има конфликт очевиден, между Тръмп и Европейския съюз. Това е нов политически конфликт, който минава, както казах, през фронта вътре в Украйна. Ще доведе до прегрупиране или поне до много ясно, много по-ясно заявяване на позициите в българската политическа среда. Ние още сме в тая ситуация, както каза, ни дал на снишаване, когато се ослушваме, само че играта достатъчно загрубя, за да може вече с ослушване да не става. Трябва да се застане някъде твърдо и от тук нататък да е ясно на къде ще се развива България. Дали тя ще бъде в тази общност, която ще се опита да запази демокрацията, такава каквато я познаваме и каквато от Втората световна война насам тя успя в западния свят да се наложи, към който ние се присъединихме и така нататък. Или ще застанеме зад новата тенденция автократи да управляват света. И накрая тримата автократи от Русия, Китай и Съединените щати да започнат да преразпределят влиянията, зоните на влияние, икономическите възможности и така нататък. И още една политика, в която има само интерес, а няма етика.
ние напоследък някакси като че ли почваме да гледаме това като неразбиращо се от само себе си, че политиката е търговия и че интересът е решаващ. Това е така до някъде. Само, че политиката, освен търговия, е и етика. Етиката е сфера на формиране на отношенията между хората, между общностите, между народите, на някакви принципи. Най-простият морален, етичен принцип е не прави това, което не искаш на тебе да ти направят. От този принцип започнахме да излизаме. Това беше принцип, който стоеше в основата на правенето на политиката в демократичния свят. И този принцип е по-важен от всяка сделка. Защото благодарение на него въобще хората на планетата могат да съществуват заедно. Иначе стават племенни войни. И ние има риск да влезем именно в такава предмодерна, да кажа, племенна ситуация, в която да започне всеки да се бие според силата си за интерес. В племенните култури, нали знаете, племенният вожд е физически най-силният мъж. Всичко е ясно и просто. Защото там именно само силата решава. Какво другите не мислят? Те се водят по вожда. Вожда, каквото каже, защото той е най-силният. Както Тръмп казваше на Зеленски. Ти какво си тръгнал да се съпротивляваш, като те явно ще са по-силни от теб? Само, че това достатъчно ли е, за да се прави? Освен това, те кога стават по-силни руснаците от Зеленски? Когато Америка им откаже подкрепа. Фактически разговора на Тръмп с Зеленски е заявяване на собственото поведение на Тръмп, че той повече няма да подкрепя Зеленски, което значи, че подкрепя Путин. Той самия каза, вие какво очаквате от мен да го нарека убиец, както му каза Зеленски, и утре да му се обади и да му каже: Владимир, здрасти, как си? Владимир, здрасти, как си? Да, точно така. Това бяха думите му в 49 минути. И това е, само последно ще кажа и няма повече. И това е проекта всъщност на Путин за тъй наречения нов световен ред, който е стария съветски ред, връщането, защото КГБ не можа да се примири с това, че Съветския съюз се е разпаднал и започна една голяма, мощна историческа офанзива, още от 2000, не знам коя година да не го датираме, на връщане на съветското влияние. Но за тая цел и трябваше от другата страна да се намери автократ, който да влезе в взаимодействие и да започне да участва в този план. И дали с усилията на самата руска държава или Тръмп самовъзникна като президент във втория си мандат, сега вече те са на един фронт, а от другата страна на фронта е Украйна и демократична Европа. Добре, господин Алгафари. Да се върна към това, което казахте. Вие, за вожда е племената ли? Да, още преди време във вашето предаване го казах, че ГЕРБ и Бойко Борисов избраха си правителство с 225 души, но могат да разчитат на 270 и кусор. Така че сега в момента това, което се върви в кулоарите и така хората се опитат нещо да разсъждават, включително и политиците, всяка една политическа формация вътре в тази сглобка знае много добре, че много бързо може да бъде заменена. И когато се опиташ... Знае ли обаче и може ли наистина добре, толкова лесно защото да се случи? и ПП и ДБ стоят също. Затова ви зададох и предишния ми въпрос. Седат ПП и ДБ от една страна, седи ДПС ново начало от друга страна, така че винаги с много малък компромис би могъл да бъде заместен една или две даже политически формации, да не кажем, че може даже и до 3 да се стигне, ако се наложи. Но тъй като не виждам в позициите на БСП каквото да е желание да се отиват на избори, не виждам в ИТН желание да се отиде на избори и остават претенциите на ДПС за това, че те искат да бъдат някакси представени във властта, което обаче трудно би могло да се случи заради другите две политически формации БСП и ИТН. И ако те, както заплашват в момента, че е много вероятно да оттеглят подкрепата си, много е вероятно тогава да се намери друга политическа сила, която да влезе в мнозинството и тогава тези хора, които са в момента с висящи имунитети, да паднат много бързо и да се развият много бързо всичките им дела в бъдеще. Доколко е в риск в момента
управляващата коалиция, това мнозинство, се питам аз, защото ние разсъждаваме над хипотези какъв е втория план на мнозинството в рамките на този парламент. Но има ли реален риск за разпад? Аз в момента не виждам също реален риск за разпад, защото какво да дойде? Има реален риск от това ние как с имплозия вътрешно да се свиеме и да е неясно България какво е в момента. Къде стои, какво прави. И това е огромната отговорност на това правителство, което, впрочем, минава през еврозоната. Нека не забравяме това. Как се справя това правителство в контекста на България, в очите на партньорите ни навън? Ами колебливо. Как се справя? Колебливо се справя. Аз не знам защо тази колебливост. Предполагам, че това идва от присъствието в него на такива политически субекти с друг тип тежнения геополитически, като БСП, като Има такъв народ. Трудна е работата. Много имам надежда, че Росен Желязков, който все пак е лицето на това правителство, ще бъде неговото европейско лице. Той дава такива заявки. Сега какви са му силите реално да го извърши, ще наблюдаваме тук. Но вижте, положението е ясно. Дали ще отидем в Европа към тези европейски... Това е европейско ядро, което се опитва да запази демокрацията като етическа политика. Или ще отидем към Унгария, към Фицо и така нататък. Пред България стои това решение. И винаги е било колебливо. Ние знаем, че от гледна точка на президента трябва да отидем на там. Има голям натиск в тая посока. Той става все по-категоричен, теренен политически играч. Съвсем не стои в някакво високо национално ложа, от което наблюдава процесите, а е влязъл долу на терена и се бори рамо до рамо с другите опълченци. Така че не е много ясно какво ще се случи с България. Има риск в България, каквато тенденция стои отдавна, сама бавно и постепенно да си облече, как се каже, завие с един бял чаршаф и да се насочи към съветската зона. Господин Алгафари, финални думи. Това е вашата прогноза? Не смятам, че ще така. Смятам, че в момента сме доста мънички. Като казвам мънички, не само като население, не само като територия, не само като въоръжени сили или като финанси. Много сме малки, за да си въобразяваме, че от нас зависи нещо и че ние нещо мога да направим. Има варианти, при които да сме, примерно, както държавата Непал. Никой не чува за нея, но там имат Министерство на щастието. Тук при нас, нали, можем да минеме някакси, както го казах и преди това, да се поснишиме и да изчакаме малко. Не сме толкова силни, че да мога да си налагаме нашата воля под каквато и да е форма и в която и да е посока. Тръгнали сме в една, ще вървим по нея. Дай Боже, 26-та година да влезем в еврозоната и оттам нататък ставаме една провинция, която е красива, хубава провинция на Европа. Отварям една скоба като финал и от мен. Утре предстои извънредно заседание на Европейския съвет. Темата е сигурността на Европа. Ще се обсъждате новата философия на отбранителна политика, новите средства, които ще трябва да се заделят, които да се дават на държавите членки. И тогава си мисля аз, че снишаващата позиция няма да свърши добра работа на България, защото трябва да имаме позиция. Това оптимистично изказване на Нидал под въпрос не е провинция. Ние ще сме провинция, няма съмнение. Под въпрос е Европа. На какво точно ще сме провинция? И Министерството на щастието също е под въпрос. Иначе ми хареса от препратката към това, господин Алгафари. Благодаря ви отново за това, че бяхте тук. Доцент Георги Лозанов и Нидал Алгафари в студиото на Твоя ден.